Здравейте на всички! Днес съм ви приготвила един прекрасен ритуал, с който да привлечете богатство в къщата си. Днес е пълнолуние и този ритуал можете да изпълнявате винаги, когато е пълнолуние. Аз съм Мак Розали, познавате ме, знаете и телефона за връзка, ще ви го кажа малко по-късно. И ето ритуала. Вземете хляб и отидете там, където се събират птици, например в Борисовата градина. Почнете да роните хлебчето и птиците, когато дойдат да кълват, кажете следното заклинание. На птиците трохички, на мен богатство. Птиците кълват, парите идват при мен. Късметът долита и в домът ми се заселва. Хлебчето кълвете, плюйте ми парички. Когато хлябът свърши, си тръгнете без да плашите птиците. Това е всичко от мен. Аз съм Мак Розали. Телефонът за връзка с мен е 08 78 313 005. Желая ви прекрасен ден!